prvi. Do neba ti hvala. Kirajte го ovo ime! Контенцентрат! И с Рози, то клошар, където влиза и мета Рози, и с Рози. Пак се дота. Чисти 7000 точки тази игра. Чисти 7000 точки тази игра. И с Рози отиват да спят. И с Рози отиват да спят. Браво, бе, Контенц! Kako on, brate, dobar, super. Hvala ti, Ane, Brate, ja Ami, ću hvala te ti, nosim na Jokana. display. Виждаш ли какво става, бе? Na Боби, влизат и display ima da мета. te nosim na telefonu, brate, neko vreme.